Преговори ще има, заяви лидерът на ГЕРБ от Букурещ, където е на конгрес на Европейската народна партия. Според Борисов е логично те да се водят от Мария Габриел, защото тя ще ръководи кабинета. Той обясни и визията си за правителството след ротацията. Мария Габриел, която е кандидат за премиер. Съответно, избран от нея помощен екип в сферите, които са най-важни. Правосъдна реформа, съответно енергетика, строителство. Тя ще управлява този кабинет. Тя ще каже с кои министри може да работи. И затова е логично преговорите да се водят от този човек. Е, аз не искам Мария Габриел да се чувства послушко или да се чувства, че преди нещо да каже, трябва да се обади да пита някого. Дали мене, дали... Няма значение кой. И затова най-човешки им казах. Връщаме се четвъртък вечерта. Петък да седнат тези преговори екипи, съответно в петък, събота, неделя. През това време оставката е внесена, те са показали колко са принципни. Нали? Но в парламента за гласуване, за да няма такъв въпрос като на колежката ви, го внасяме вторник, сряда, когато сме готови. Или не сме готови, директно отиваме, връщаме мандата и отиваме на избори.